Ако сега ти кажа, че в България не е имало турско робство, ти ще се обидиш. И не е имало вече. Аз ще се обидя задължително, ти го казвам, приятел. Харесат ти булката, харесат ти къщата и те изгонят. Кой се оправи? Ще кажеш ти, как така не е имал 4 века права християнското население? Това прави да го роб. Защото по закон всички са му роби. Робска система кул. Ангария. Робите могат да имат роби. Роби, които имат роби. Хай сиктир! Би ти каза, че е имало робство и то гадно да пич. И накрая му плащаш, момче. Хай сиктир! Ще ти пикам на георгската храна. Прочети една книга, бе. Българите презират смъртта и се хвърлят да мрат. И искат тази война. И се молят за нея. Абе, пичага. Европейските журналисти са шашнати. Това са хора, които грам не се зачитат в дебелите книги. Си бил роб. Да, било е гадно, но роб не си бил. Той е жестоко обиден българ. Все едно да иде да му обяснявам, че транзистор и радиопредавател са две различни неща.